Здравейте, приятели! Ако искате да помогнете на канала да се развива, просто харесайте този клип и го коментирайте задължително. Хайде да видим какво съм подбрал! Здравейте, бе, играчи! Най-накрая, кариерата. Всъщност не е толкова отдавна, скоро пускахме, имахме и стримове в Twitch, знаете, гледате. Може би имахме и в YouTube и сега трябва да си направим кариерата с Миньор Перник. Само едно обаче може да ми помогне и това е всеки един да коментира, да даде харесване, защото канала започва да умира. Не знам дали ви е интересно, надявам се да ви е интересно, защото когато пусна гласуване, хората се кефат. Когато обаче снимам, няма гледания, няма нищо. Що съм с шапка в нас, защото косата ми ебате на нищо не прилича. Затова съм с шапка в нас на Манчестър Юнайтед. А ето какво направи Миньор Перник в матч, който аз не изиграх. Миньор Перник срещу Надежда Доброславци не играх в този матч, защото имах картони и просто не ме пуснаха. 20 мача иначе имам за сезона, 11 гола и се надяваме да влезнем в родната А група. Здравейте, приятели, добре дошли! Играем срещу Черноморец Балчик на градския стадион в Балчик. Черноморец Балчик и Миньор Перник. Интересна е лигата, тъй като всичките точки са много близки. От първия до осмия, деветия мисля. Въобще не се знае кой ще е първи, кой ще е втори, кой ще е трети, нищо не се знае. Затова е толкова интересно, аз съм номер 7 вече от скоро и ще видим какво ще стане. Долу ще пусна моя Twitch в първия коментар, който иска да го подкрепи. При 1000 човека възможно е да направим един хубав giveaway. Но нека първо стигнем 1000 абоната. Извеждай ме! Късно бе, бате бе. Вижте по-рано бе, подайте я тази топка бе. Хайде, хайде, хайде! Удар! Можеше и по-добре да си изиграе ситуацията, но нищо. Центриране! Хайде, гола! Добре бе, не знам дали е асистенция, може и да се води асистенция. 1-0 за нашите, сега ще видим дали има докосване от друг играч. Маново бележи, браво! Май асистенция, що ми идва да ме поздрави, я да видим. Да, асистенция, браво! Топна топката, но паса беше добър. Намери го сам. Ето го това, мое центриране там. Не обезпокоявам беше номер 8 и бележи. Клиничен завършък на нашият играч. 1-0. Точно така трябва да играме. Да започваме рано да повеждаме, а не да се мъчиме всеки път. Ей, за малко да ни вкарат гола тука. Не, ама никаква защита, бате, никаква защита. С тия очила къв съм заухав. Ма какво да правим? Да ме болят очите ли? Йоптер нямат, ама. Добре, добре я дадох. Хайде, дай, втора асистенция е това! Втора асистенция е това, браво на мене! Ето, ето! Започвам. Постъпките на фанатика. Фанатика имаше много асистенции на времето. Отново Манолов, отново това разбирателство между нас и очертава се един наистина много добър тандем. 2-0, 300 минута, нещо, което на Миньор Перник до сега не се бе случвало. Тъй като ние винаги се мъчим. Ето го тоя пас. Добре изигра номер 8 ситуацията и простреля вратара на Черноморец Балчик. Браво бе, момчета бе. Ей, ние сме можели да играеме бе. Хайде сега им взимам топката. Сега някой ще каже, че съм върнал трудността, ама няма такова нещо. Не съм пипал такива работи аз. Такива работи не барам. Оу, браво бе номер 14. Служи си дупенцето и спаси. Сигурен гол. С дупето. Еми така се прави, бате. Кво да правиш? Важното да не е вратата. С гъс. Айде, Манолов, тръгвай за хетрика. Е, не се разбрахме много с тебе. Давай, давай, прави хетрика, па нема значение кой ти е подал. Нищо, браво. Можем ли една контра да направим? То не ме гони. Ех, не стана да му направим един финт. Да го мина и да
стане работата, но нищо. 2 на 0, 2 асистенции за мене. Абсолютно добър матч за нашите, перфектен, уникален, феноменален. Класирането, ние сме на 6-то място, само на 2 точки от третия, само на 8 от първия. Е, всъщност 8 не са толкова малко, но пък на 6 от втория, така че не сме далече. Всичките 8 отбора са на много близки точки. 4 асистенции имам вече. Добър вечер, приятели, добре дошли от стадиона на Мира, стадиона в Перник, Миньор Перник, и излиза в важен матч срещу Струмска Слава. Много добър дух показахме, много добра игра, много добра дисциплина срещу Черноморец Балчик. И сега да видим дали ще можем и като домакин срещу Струмска Слава да го приложим, дано да успеем. Перфектен е терена за игра днес. Чукнете по един коментар, приятели, пак ви подсещам, и по едно харесване, защото е много важно за канала. Каналът умира, а тази кариера трябва ние да я направим като другата, защото другата се гледаше много, беше ви много интересна на времето. Надявам се и тази да бъде, защото е на същия принцип, но играеме в България, което според мен е по-интересно. Какъв пас отново от мене? Той не можа да я направи, но аз ще я направя. Леле, блокиран беше удара. Дай! Какъв пропуск от мене! Ето това е пропуска на матча до сега. Тук трябваше да я вкарам. Перфектно мина топката, но не можах. Хвана ме в крачка топката. Поведох си я лошо и не можах да направя хубав удар. Но пък сега правя асистенция. Браво на мене! Този епизод ще се казва Кралят на асистенциите, защото това ми е трета поредна. И съм перфектен, и съм уникален, феноменален, най-добрия асистент на света. 5 асистенции вече за мене. Най-накрая започвам да правя и добри подавания, тъй като завършвах добре атаките, вкарвах голове, имаше и пропуски, но асистенциите така и така не идваха. И дойдоха много късно моята първа асистенция, а вече имам цели 5. И съм общо взето на едно добро ниво. Браво е на вратаря, бе! Ей, играеме, бе! Играеме 2 матча поредни вече, бе! И отзад играеме, и вратаря играе, и аз подавам. Перфектни сме, наистина. Дано да не ги участвам, да чукнем тук на дърво, ама. Играеме си, цъкаме си. Така е интересно като отбора, има възможности. Направиш някой пас, направиш някой удар. А така като нищо не се случва, е много тъпо. Сами интересно вече доста. Така се играе. Подпомагане да има. Ето, гледай се, аз тръгвам. Сега трябва да има и подпомагане напред и ще станат нещата. Ей, добре де, забавих се малко. Ай, са пак тичай. Па тичай, като муха без глава. То ще ни я вкара. Ей, момчета, за това говориме. Он я кога беше подал. Добре му я дадох, да се сети да тръгне да тича. Един на един Струмска Слава изравнява. Зад какво стана? Глей. Увисна централния защитник и резултатът е изравнен. А право ме е страх, не искам да губиме. Даже искам да спечелиме, разбира се, то кой не иска. Айде, дам ти е перфектна, човек, ай, стигни яде, бавняре! Пах ти, бавняра! Бате, защо аз винаги трябва да ги свалям, като тя идва в твоята позиция, бе? Чакай, добре, нищо. Фал! Как няма фал, бе, бате, то ми попречи! Леле, боже! Леле, майко! Дай! Нема на кой да подам, бе, ваце, дали я подавах? Странична ножица ли беше? Кво беше това? Ох, дадох всичко от себе си този матч. Просто не стана. Перфектно центриране. Един на един. Тежка битка, тежък матч. И Миньор Перник не успя да победи. Струмска Слава, поведохме с моя асистенция. Вече тривам за 2 епизода. Но Миньор Перник не успя да победи. На
На кое място сме? Все пак спечелихме точка. Осмо място. От всички борещи се за трето, ние сме последни. Което не е готино, не е готино. Айде да ходим в Созопол да изиграем един матч на морето. Пак подсещам. Лайковете, коментари задължително, който не му коства много от времето и иска да подкрепи канала, тъй като канала умира, да го направи това коментарче, защото е много, много, много важно. Важно още в началото да съберем лайкови коментари, за да тръгне кариерата. Добър вечер, приятели! Добре дошли в Созопол, Арена Созопол, за дербито между Созопол и Миньор Перник. Аз съм бил на стадиона в Созопол, беше готино. И от плажа директно излизаме на терена, за да победим отбора на Созопол. Добре, добър старт имам тук. Бил! Бил тоя ъгъл и я вкарвам! Браво на мене! Браво! Точно във ъгъл, клиничен завършък, перфектен завършък с града. Браво на нашите. Перфектна контратака, много добра скорост от мене. Чудих се до последно дали да подавам, но в крайна сметка видях, опитах и победих с външен фалт. Точно в градата, перфектен гол, уникален гол, феноменален гол. Ето това е класата. Повеждаме срещу Созопол с 1-0. Един от най-добрите ми епизоди до сега е това. Само не трябваше миналия път, миналия мач да правим равен, но вече имам 3 асистенции и един гол в този епизод, което си е перфектно представяне за мене и съм много доволен. Много ми е интересно след края на сезона какви ли оферти ще дойдат. Според вас къде ли ще ми искат? Дали ще е директно в FBET лига или ще съм в B група, не знам, къде ще ми искат, не знам. Много ми е интересно, или па някой отбор от чужбина. Не се знае нищо. Чакай, Манолов, чакай, ти можеш. Ти си от малкото, които знаят за какво иде реч. Пак е в тебе, нищо. Дай! Е, добре, как ще я дадеш така? Айде! Айде, бе, айде да му щупа кръста, бе! Айде, бе! Леле, какъв пропуск! Добре! Не можах да дам... Давай! Последни секунди! Хайде! Пазете! Пазете резултата! Пази резултат! Чисти! Не, да не центрира! Много продължение дава това, бе! Чисти! Уж една минута играхме 4. Браво! С мой гол биеме! Перфектен, уникален, феноменален е Владислав Методиев! Играч на матча! Браво на мене! Взехме го този матч. Геройски го взехме. Дайте да видим сега на кое место сме. Оценка 7,5. Пето място. На една точка от третия. И на 6 от втория. Бориме третото место. 7-4 качество. Дигнах качество. Ето ми качествата. Бол контрол 7-9. Дриблинг 8-3. Пасовете са ми малко ниски. Скоростта ми е 7-9, силата на удара 7-2, джъмпинг нямам. Баланс, това баланс на тялото ли е, на дрибала ли е, малко повечко се изморявам. Креатив плеймейкър се водя, формата ми е добра. Използваме и двата крака и друго няма какво да направим. По-друго да направим, не знам, но... съм доволен от себе си. Следващия матч ще бъде срещу Спартак Плевен и още малко остават до края на сезона. Вие не забравяйте да коментирате клипа, моля ви, много е важно наистина и много е важно и да го харесате. И продължаваме напред с следващия път от кариерата. Съвсем скоро ще бъде тя. Чао за сега! В
края на видеото, но не на последно място, искам да благодаря на единствения ми член в момента, Стоян Ценков, който вчера на стрим стана член, донейтна, също така е топ донейтър за седмицата, заедно с Младен Младенов. Благодаря и на Бегемен, който също донейтна, един от донейтите не ми излиза на едно от момчетата, но и на него благодаря. Благодаря на всички, които подкрепят канала. Продължаваме напред, разбира се, момчета, продължаваме напред. Ще пия едно уиски заради вас и една водичка. Вчера пихме уиски, утре пак, днеска пак.